отново влизам в ритъм, но едно запомни, че аз никога не питам какво е чувството, когато слушаш римите на писаря. Ей, това съм аз, така че ей ти, касетата пусни, очите се затвори и се отпусни, за проблемите забрави, на мелодите се разходи, запомни, че дори без пари купона си върви, дай!